Здравейте, колеги! Искам да ви покажа един начин, по който може да си принтираме индивидуален силкосформер. Като идеята е, че в случая можем да принтираме целият елемент без да използваме титаниева база. Това може да ни се наложи понякога, ако нямаме възможност да държим голяма наличност от титаниеви бази, или пък нямаме време, или пък нещо. Може така под ръка да сме си изработили няколко такива елемента, които да са принтирани, да седят в шкафа за нашата система. Съответно с различни индивидуални височини, с различни профили на изникване. Съответно аз съм си направил един индивидуален силкосформер. Както виждате, изпринтил съм го заедно с интерфейса на базата. Профил на изникване тук е направен по сегментация на реално CBCT, горен премуар, това е профила. Тук имаме един имплант, който ще ни играе ролята на аналог. И съответно, виждате колко добър е фита на елемента. Един болт, откачваме сапортите, вкарваме болчето. Възможно е след изпринтването болчето да му е трудно първично да влезе, тъй като понякога остават някакви неполимеризирали слоеве смола и съответно след като направим пост-кюър, те се втвърдяват. Но като цяло системата работи добре и завиваме. Единственият минус тук е, че реално не е окей да минаваме повече от 5-10 минути на все пак става въпрос за принтиран елемент, за да нямаме проблеми с това. Но мисля, че е абсолютно достатъчно, за да го фиксираме и той да ни осигури необходимия профил.